закона за причинно-следствените връзки. Ние всъщност, когато усещаме нещо за несправедливо, виждаме само една малка част, една малка гледна точка от това. Виждаме собствената си гледна точка, собствения си фокус върху тази ситуация и какво сме загубили и защо е несправедливо. Но всъщност в пясъчника, в който играеме ние и тази играчка ни отнета неправомерно, има друго същество, което също си има нещо свое и иска тази играчка, за която ние страдаме. И има тогава трета фигура, която вижда картината повече от нас. Нещо по-голямо от нас, което вижда какво става в пясъчника и преподрежда ситуацията.